Волтер Сергей Никитите. И ако са наследството в културата ни е написано много, то едва сега те започват да повдигат голото на тази загадка. Сена Карачанак Янгова е асистент и докторант към катедрата по медицинска генетика в Медицинския университет в София с ръководител професор Драга Тончева. Най-мощните средства за проследяване на произхода на съвременните популации са Y-хромозомата и митохондриалната ДНК. Това се дължи на техните качества. Конкретно Y-хромозомата се унаследява от, се предава в потомството от баща на син, а митохондриалната ДНК се унаследява винаги от майката. С други думи казано, счита се, че митохондриалната ДНК и Y-хромозомата носят генетичното наследство по майчина и по бащина линия съответно. При анализирането на мястото на българите сред други народи по отношение на митохондриалната ДНК, българите заемат междинно място между източноевропейските и средиземноморските популации. Може да се предположи, че това положение на българите отразява историческите събития, именно, че близостта до средиземноморските популации може да е наследство от траките, докато източният принос се дължи на прабългарите и на славяните. Траките са синове на Арес, казва Треви.